Здравейте, добър ден и добре дошли на моя канал. Сега отварям този канал с целта ми е да обяснявам за технологии, как могат да се използват живота ни да е по-добър. Някой поглед от математическа гледна точка към някои въпроси, които имаме от ден за ден. Не знам отначало колко добре ще се получи, но важното е да се бори човек, за да ме по-добре и по-добре да стои на своите два крака. И след това да го видим. Защо го почваме? Наскоро говорихме с едни познати за катастрофата на Гунди, какво е станало. И доколкото в тази гледна точка, първата стъпка е да се знае какво е станало, ако искаме да го гледаме по начина, по който математик би го гледал. Втората стъпка е да извадим някои изводи, какво може да направим от тук нататък. Какво е станало? Явно е карал рисковано, не е карал консервативно и е взимал някои рискове. Един от най-изпъкващите рискове, които е направил, е, че не е поддържал колата. Кола, която не може да се поддържа в България, поетапно почва да се разпада. Това не се вижда отстрани. Отстрани може да изглежда много лъскаво, но всъщност някоя спирачка може да не работи правилно. Това не е от страна на хартия да е написано. Имам познати, които казват, тук на хартия е написано, това ще проработи. Може да проработи веднъж, втори път. Това е по начина, по който ако караш на магистрала и си се залепил за бронята на колата пред тебе. Отначало може да караш известно време, но в рамките на хиляди часове тези рискове се натрупват. И какво проистича от този риск? Ако става въпрос за каране на коли, носи доста голям риск за неща, които смятам, че са важни на човек. Какъв е изводът, който може да направим? Да знаем откъде идва риска, да знаем какво представлява риска, да знаем кое ни е важно, да се бориме за това, което ни е важно. Да дам някой друг пример, как може това да се изведе. Малко ме е жалко, че в филма не го засякоха. Да си чистиме зъбите на време. Да отидем да ги чистиме предварително. Не когато се е получил проблема, а предварително. Един от другите примери, който мога да се сети от инженерна точка, е наскоро в България пък щяха да поставят едни вятърни мелници в Черно море. Гледат ги вятърните мелници и някой казва, аз не знам какъв риск ще носи това. И то като не знаете риска, се блокираме. Блокират се решенията. И затова е важно да знаем рисковете какви са и как може да реагираме на тях. Като един пример. Това е първото видео от канала. Ще видя, ще се адаптирам за в бъдеще как се развива. Успехи!